Новият Silver Land Rover Defender 2.2 TDCI 90 Hardtop Chelsea White Truck е проектиран да се чувства у дома си както на най-луксозните пътища, така и при движение извън пътя. Промените в екстериора са свързани с монтирането на нова решетка пред радиатора X-Lander, модернизирани фарове, нова предна броня с градени светлини за движение през деня и странични отвори за вентилация. Разширените арки на калнаците придават още по-мускулен вид на автомобила. Оборудването в салона е по-луксозно, монтирани са спортни GTB седалки с тапицерия от памук и перфорирана кожа. Има още нов волан и алуминиеви педали. Промяна в задвижването няма.